Екшън. Ако трябва да бъда... Не трябва, но съм. Направих преди малко едно клипче, видео, което беше много депресантно. Ако го бях пуснал и хората го бяха гледали, ще да разберат много работи. Прекалено бързо. И това нямаше да ги накара да се чувстват добре. И що на тази тема, може да си говорим за страданието. Едно такова много приятно нещо, което се случва на всеки в живота и ни кара да се чувстваме зле. И тъй като знаем, че зле и добре са страните на една монета и не може да има зле без да има добре и обратното и така нататък и така нататък, мога да ви пусна линк тук някъде. Виж колко е яко, баси яката работа. Тук мога да сложа линк за клипчето, в което обяснявам за нещата, но сигурно няма да го направя, така че ваша работа. И добре, страданието. Какво е страданието? За какво въобще имаме страдание? Защо страдаме? Защо, когато кажеш на някой вече не те обичам, оставам те, или когато кажеш на някой уволнен си, или сещате се, всеки е имал в живота някакъв такъв момент, в който и едно такова нещо се свива, и едно такова гадно усещане, и едно такова не искаш да ядеш, не искаш да спиш, блед ставаш, трън. И това е разболяването след страданието. Това, което съм стигнал до това, до което съм стигнал в момента, ми говори, че страданието е един инструмент, който може да използваме за това да се развиваме. Който отказва да използва този инструмент по предназначението му, се разболява. И когато се разболеем, тенденцията да осъзнаем това какво се случва и как може да работи страданието за нас, вместо против нас, става все по-малка и по-малка. От тук нататък страданието, защо хората пушат, защо пият, защо се друсат, защо правят всякакви такива неразбираеми и също време напълно приети от обществото ни, от нашето прекрасно консуматорско общество неща. Има един лав, който искам да кажа, но мисля, че ще дойде след малко. Така, пушим, пием, друсаме се, излизаме по дискотеки, търсим забавления, търсим всякаква... Каквото можем да се разсеяме от реалността, която е тук и сега и в момента, и вие, и аз седим, говорим, слушаме, оглеждаме се, усещаме. Всичко е сега. Това е друга тема. Това е за друго сега. Защото страдаме. Какво се случва, когато запалим цигара? Какво се случва, когато ударим едно? Избягваме от това страданието, като си насочваме вниманието към някакво усещане, което предизвикваме с една малко по-силна субстанция от основното ни занимание, което е дишане. Плюс това и с храната е така, както и с абсолютно всички други наркотици. Храненето, прекомерното хранене води до разболяване. Това е, когато взимаме едни емоции страдателни и си ги натъпваме в устата и те стават едни тук сланинки и си изграждаме както слой защитен физически между нас и света, така и го правим с цел да се предпазим емоционално от този свят, който ни наранява, който е горчив. И причините са хиляди. Какво може да направим? Това, което може да направим, е да останем в момента. Да останем в момента, в който сме в страданието. И не да бягаме от него. Ние страдаме и в момента, в който осъзнаем, че страдаме, осъзнаваме, че страданието е това, което ни носи
осъзнаването на нещо много по-голямо, на нещо много повече, нещо много по-ценно от самото страдание. Преодоляването на страданието ни издига, а потъпкването на страданието ни разболява. Общо това е цялата работа. Който го разбира, баси яката работа. Който не го разбира, мога да му пожелая да му е сладко и на здраве. Добре, не се изключи.